Най-често задавания въпрос е: съществува ли дядо Коледа? Децата от втори клас при 5 основно училище Митьо Станев в Стара Загора отговориха с музикални изпълнения. Те показаха на своите родители и присъстващите в арт-залата на училището, че най-важно на Коледа е да отворим сърцата си и правим добрини. 530 лева са събраните средства от организирания благотворителен концерт. Откликват ли с готовност децата да помагат? Децата са отворени за благотворителност. Може би те са най-чисто приемат тази идея. Над смълчаните полета, израснала трепетлика, стани ни господине, Коладе ладе, популярни коледни песни звучаха в залата. Тази година организаторките, класната ръководителка Атанаска Темелкова и музикалните педагози Лиляна и Пенка Александрови залагат на най-обичаните песни в това време от годината. Одата на радостта, словашки танц, са част от изпълнения оркестров инструментариум в репертуара. И сякаш логическия завършек е популярната песен «Джингъл Белс». Най-важна в подобни каузи е нагласата, сподели музикалния педагог Лиляна Александрова. Децата тръгнаха с много светлото чувство, че трябва да помогнат на това дете. С какво да помогнат? С това, което могат. Пеят, свирят, рецитират. А оттам нататък разчитаме, че това, което те правят, ще бъде оценено от техните родители и близки и съответно да бъде с паричен еквивалент. Вече 10 години поред децата от музикалната паралелка в училището изнасят концерти в навечерието на Коледа. Всички те са под общата кауза благотворителност. В предните години събираните средства са раздавани на социално слаби ученици. В навечерието на най-големия християнски празник този път усилията на децата са да помогнат на съученичката им Веселина Господинова да продължи да се лекува.